Днес ще си говорим за опасностите в интернет. И както каза татко ми в един мой отминал клип, интернет, това е инструмент. Така както с един нож можеш да си отрежеш хляб, можеш да заколиш човек, ти избираш как да го ползваш. Та интернет е инструмент, ползвайте го, за да се обогатявате, а не за да затъпявате. Прав си, човече. Здрасти, брат! Видеото е спонсорирано от моите приятели от Telenor, които са разработили специално приложение за App Store и Google Play на име Digital Scouts. Безопасният интернет е кауза на Telenor и те отстояват не с някакви нарицания какво трябва и какво не трябва да правиш, а с супер интерактивната игра. Хем ставаш наясно с опасностите в интернет, хем печелиш награди. И то до 115 на брой, включително iPhone 12. Приложението ще ви постави в различни ситуации и ще тества вашата съобразителност на какво да вярвате и на какво да не вярвате в интернет. Мотото на скаутите е: знаеш преди да скролваш, защото просто е важно да знаеш преди да скролваш. Та така, приятели, теглете и станали 21 и 22 август, играйте! Хем ще сте още по-компетентни с опасностите, хем награди, хем 115, хем iPhone 12. Брати и сестри, събрал съм ви в една росна китка 8 неща, които според мен са най-неприятни, гадни и направо, абе да си го кажем, опасни в интернет. Преди да съм разтегнал малко лукуми, ако това, което гледате, ви харесва, наградете ми, моля ви, с един абонамент за канала Чефо, цъкнете една камбанка, защото това е начинът YouTube винаги да ви препоръчва всеки мой нов клип. И си включете известията на телефона за YouTube, защото иначе никакъв шанс да ви излезе каквото и да е. Даваме директно, слушайте сега. Straight to the point. Първа опасност. Секстинг. Няма как да не отворя темата за секстинга, иначе казано секс-текстинг или иначе казано мръсните съобщения. Това включва всички интимни видеа, снимки, съобщения, които могат да се разменят в интернет. Когато е между двама души, които се харесват, на пръв поглед не виждам нищо лошо. Когато е между двама души, които се харесват и тяхната разлика в годините около 50 години, тогава предполагам това крие известни опасности. И както в интернет можем да си намерим дори нов брачен партньор или пък нови приятели и нови кръгове от приятели, това е мястото също на най-големите психари и на най-големите педофили. Секстингът сред тиновете най-често се осъществява в приложението Snapchat, защото там всички съобщения биват изтрити автоматично след 10 секунди и хората си мислят, че тук просто няма да има никакви следи. Но, абсолютно възможно е кадрите да бъдат записани с някоя друга апликация или с простичкото записване на екран. Та ето детайлно какви могат да бъдат истинските проблеми при секстинга. Някои хора изнудват други хора, които пък са имали неблагоразумието да си изпратят снимка на гениталиите плюс снимка на тяхното лице, да кажем, едновременно, и първите изнудват вторите, че това може да стане публично достояние. И това са си секс престъпления, които по никакъв начин не отстъпват на тези офлайн. Кадрите включително могат да отидат в сайтове за възрастни, което между другото се прави от доста популярни хора умишлено, но там вече е по-скоро за пиар. И ако за някои възрастни това може да е изключително флирта, джийско или забавно, за някои млади надежи това е супер безотговорно, даже опасно. А ако някой разбере, смятай каква депресия можеш да си докараш. Мисля, че ама въобще не е окей. Секстингът пък еволюира в киберсекс и това също не е много окей според мен да го правиш, особено с профили, които не са автентични и не си абсолютно убеден, че те са истински. Ако не знаеш кой е от другата страна и тръгнеш да разменяш тези неприлични изображения, можеш да си имаш още повече неприятности. 2. Виртуален тормоз. Не прави особено разлика с живия такъв. Това е посредством интернет да изказваш крайно негативни и уронващи престижа съждения за някой друг. Най-честият виртуален тормоз, разбира се, че е по социалните мрежи, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Особено в TikTok са такива обиди, такива комплекси, братче. Виртуални наредби има включително в чат, стаи, онлайн форуми. Аз като човек, който активно присъства в интернет, също съм, бих казал, жертва на виртуален тормоз, ама да не ви казвам точно през кой крачол ми. И ако някой някога под някаква форма се е чувствал зле поради коментари в интернет, давам ви един съвет. Това са нещастни хора без работа. Тук няма две истини. Това е точка. Просто ги оставете там да си кретат. 3. Сайтовете за възрастни. Няма какво да се лъжим, всичко е на един клик разстояние. Аз съм крайен противник на това явление, защото то може да доведе до истински сериозни депресивни състояния на консумиращия такова
как да го кажа, видеосъдържание. Включително до сериозна изолация от хората около вас. В много мои клипове съм говорил за дългосрочната вреда от тези сайтове, защото те създават една тотално нереалистична представа за отношенията между хората. Още повече пък излизат все повече възможности за малоумно прахосване на пари в тази посока, визирам OnlyFans. И да, това е опасно, можеш тотално да си прецакаш допаминовите нива в мозъка. Абсолютно няма смисъл. 4. Фалшивите новини или иначе казано фейк нюз. Или иначе казано грешна информация, обявена за истина. Фалшивите новини трябва да се третират все едно те са коронавирус и просто трябва да им спираме разпространението. Тези неща имат за цел или да се урони нечий престиж, или да се създадат така някакви парички покрай реклама, покрай новината. Особено ако е нещо шоково като информация, хората са много по-склонни да отворят новината и после бам! Рекламка. Айзими. И най-кофти работата е, че фалшивите новини могат да намалят въздействието на истинските новини. Една от най-известните фалшиви новини била тази за смъртта на големия писател Марк Твен. През 1897 е казано, че Твен умира от бедност в Лондон. Нищо подобно. Фейк нюз. От този случай е и великата реплика на Твен. Слуховете за моята смърт са силно преувеличени. Има няколко вида фалшиви новини. Едни от тях са пародийните и сатирични. Такива. Новина тип влогърът Стефан Попов влезе с Камила в президентството, най-вероятно няма да ме нарани, но със сигурност може да заблуди много хора, които не са запознати така с моите, да кажем, действия. Има и такива изкарани от контекста. Например, отново моя снимка с Камила, вижте новото гадже на влогъра Стефан Попов. По-сериозните фейк нюз са вече тези, които се пускат умишлено за разсеиване от дадена тема или за заздравяване на предишни вярвания в масите. И съветите, без които не бихте разпознали фалшивите новини. Проверете източника. Вижте мисията на сайта, има ли въобще някакъв достоверен раздел контакти. Чети между редовете, не гледай само заглавието, виж целият текст. Провери автора, адекватен ли е, реален ли е. А, и задължително сверявай датата. Стари снимки не могат да са релевантни към настоящи събития. А дали сайтът е сериозен или по-скоро е сатира, защото и в България има такива сайтове, които са крайно хумористични, но са написани по изключително сериозен начин. Често това дори не е фейк нюз, защото историите вътре са нелепи. Шотландия обяви референдум за присъединяването ни към нас. Българските студентки там били супер. Илон Мъск срути валутните борси, след като плати в ресторант с листа и камъчета. Човек стиска палци за нов локдаун, за да не прекарва събота и неделя в тежък махмурлук. Очевидни фейк нюз, но поне забавни. 5. Кражба на самоличност. Или иначе казано фалшиви профили. Хора, които се представят за едни хора, очевидно са някои други. Това ми се случва и до ден днешен супер често в онлайн комуникацията и съм абсолютно решителен към такива хора. Бях започнал онлайн комуникация с едно момиче от Кърджали, си спомням. Това имаше много приветливи, хубави снимки. Не сме стигали до секстинг или до размяна на по-така големи интимности, но просто установихме някакъв контакт, без дори да сме се чували, което е огромна грешка. Без да съм видял някакво нейно видео и така нататък, тръгнахме да комуникираме, аз да споделям някакви неща за себе си поне една-две седмици, след което просто човека от другата страна реши да ми каже, ами имам да ти кажа нещо, момичето от снимките, това не съм аз. И мен ми призля, питам, нали, добре, а кой си ти, нали, как изглеждаш? И той ми отговори, аз съм момче. На какво прилича това, питам? Толкова ми стана гнусно, толкова ми стана гадно, толкова се почувствах измамен, прецакан, използван. Това също може да се случи в приложенията за запознанства или в сайтовете за запознанства, така че бъдете бдителни и гледайте на 4 очи. 6. Споделяне на пароли. Ако не сте внимателни, много лесно може да си загубите някой акаунт. Особено ботове, които ви прикоткват да напишете паролата си по някакъв начин. Друга моя ужасна случка е, когато веднъж един такъв бот ми се включи в Инстаграма и пишеше едва ли не, че това е официален профил на Инстаграм, който само с една верификация от моя страна ще ми позволя аз да си имам синьо тикче на Инстаграма. И това се случи някъде преди една година, аз супер много се изкипи, защото си казвам, айде сега синьо тикче, газарията почна. И мошеникът мръсен ми праща някакъв линк, в който аз влизам и отивам на един сайт, който е с супер простичкия интерфейс, но достатъчно аз да се заблудя, докато, нали, го проуча и не разбира.
разбера, че е фалшив. В първия момент се заблудих и излиза две поленца да напишеш своето Instagram име и своята Instagram парола. Един вид да се логнеш, да влезеш. И аз като пълния бонак пиша и натискам Enter. И в този момент това, че не си знам паролата, ме спаси. И от другата страна в Инстаграма ми пишат на някакъв развален английски: Sir, your password is incorrect. Please write it again. Точно защото на този правописал беше като наборът, зацепих, че тук нещо не е наред. Пребледнях, веднага го блокирах, веднага си смених паролата в Инстаграм. И това вече ми е страхотна обица на ухото, защото просто виждах аз как се разделям с профила ми. И после, ако те го бяха взели и ми бяха взели паролата, сигурно щяха да искат, абе, не искам да подозирам дори колко пари. 7. И накъде без фишинг? Това са така популярните спам съобщения, които са често в нашата поща, но и не само. Те са създадени да те предразположат да разкриеш важна и лична информация. Паспортна информация, дата на раждане, номер на картите ти, домашен адрес. Може да се появяват и като спам съобщения в някои по-съмнителни сайтове. За мен най-недостоверният фишинг някога е този, който ти се появява през няколко дни в папка спам в пощата, и става дума за един нигерийски крал, който се поминал и на теб, само единствено на те поставя 100 милиона наследство. И просто трябва да отвориш еди кой си линк. Ма точно така ще стане, всички сме много убедени. Фишингът се случва посредством теглене на прикачен файл, отговаряне на запитване за свързване с социална мрежа, това, което ви разказах по-рано, използвайки недостоверна публична мрежа или просто фалшиви сайтове. Общо взето в понятието фишинг влиза абсолютно цялата криминална интернет дейност. Уточнявам, фишингът не е софтуер, а просто метод за придобиване на информация. И на 8 място, разбира се, са най-любимите ни вируси. Всъщност това понятие до някъде бива изместено от новото и налагащо се malware. Иначе компютърните вируси са точно като биологичните такива, те се разпространяват и все повече и повече обхващат заразената част. Служете за всеки случай една антивирусна. Приятели, според мен това са най-големите опасности, от които можем да пострадаме в интернет, но пък все пак, ако съм изпуснал нещо, моля ви, напишете го долу в коментарите. Напомням ви да изтеглите играта на Telenor Digital Scouts от App Store и Google Play. А когато я играете на 21 и на 22 август, участвате в томбола за 115 награди плюс iPhone 12. Ако намирате клипа за полезен и се чудите как да ме подкрепите, може да го направите в Instagram, като просто цъкнете едно последване на stefan.popov.chefo и да мога все повече да разширявам своята аудитория. А ето тук можете да видите предишните ми видеа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. У-ля-ля-ля, защо така? Не съм расист. Защо така? У-ля-ля-ля-ля, о не, аз съм артист.